Наближава 28-ият ми рожден ден и съм решила, че искам да мязам повече на жена. Така че ви взимам с мен да си сложа филари. Извинявам се на семейството си, знам, че се отречете от мен, ама код тако. Тук вече се насочваме към Alpha Aesthetics Clinic на булевард България 105А в комплекса Кошер. Тук още от отвънка ми лъха на лукс. А изчакайте сега да видите какво е вътре. Само с влизането на мен ми трепереха краката, а вътре като влезнах, леле, опадаха ми очите. Аз не знам дали дойдох тук да си направя устните или да снимам красотата, която виждах през цялото време. Както и да е, тук може да ме забележите треперейки, чакайки да ми турат опойката. Тук естествено вече слагат ми опойката, като естествено кака ви хел погъл на половината, изтръпнаха ми венците, езика и гърлото, ама устните ги усещах много добре. Сета, аз съм си такава с опойките, но тук искам да ви покажа тоалетната, преди да влезна да ми направят устните. Припаднах от кеф. Иначе, ето ги старите ми устни. Да, не са толкова зле, харесвам си ги, но исках нещо различно и ето го различното. На мен изключително много ми харесаха и нямам търпение да спадне под ухото. Честно да ви кажа, се чувствам една идейка по-женствено и съм благодарна за страхотното отношение на всеки един в клиниката. Ако и вие си търсите къде да отидете за първите си филари, това е мястото Alpha Aesthetics Clinic. Аз вече съм си вкъщи и се наслаждавам, защото се харесвам.